И сега ще видим магазинът, който се предлага. Един от магазините, който се предлага. Може би е един от най-добрите, тъй като е на ъглово място. И както виждате, ще има витрини и на двете страни. Сега да влезем вътре да разгледаме. Основното търговско помещение. Това е санитарното помещение. А тази ниша може да се прегради и да се използва за складово помещение. Ето. Както виждате, насреща също има чисто нова сграда.